Здравейте хора, днеска дадоха ето тея от Kaufland и сега мисля да ги отворим. Ще почнем подред с онче бончето. Ще бъдем до моята буква К, ще броим. Едно А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И. Чакайте, обърках се много. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И кратко К. Ето това, нека да го видим. Чакайте. Ето, сега ще го отворим. Не само да го видя. Ой, сказах слава това. Ето, те са нови, май. Так се вижда. Падне се това. Ча. После ще бъде видно някоя буква.